Здравейте! Днес ще си говорим за нещо, което вълнува много хора с чуплива и къдрава коса. Как да я преобразим? Ще се потопим в така наречения Curly Girl метод и ще видим кои са първите, най-важни стъпки. Ах, перфектните къдрици! Кой ли не е мечтал за тях? Понякога изглеждат като някаква невъзможна мисия, нали? Но добрата новина е, че с правилния подход това е напълно постижимо. И точно тук започва всичко. Това кратко ръководство е отправната точка. Ще преминем заедно през основите, за да може това пътуване към по-здрава и дефинирана коса да започне по най-добрия начин. Добре, всяко голямо пътешествие, както знаем, си има първа стъпка. В Curly Girl метода тази стъпка е толкова важна, че я наричаме нулевата стъпка. И повярвайте, това може да е най-важното измиване, което някога ще направите за косата си. Представете си го като пълен рестарт за косата. Целта тук е да изчистим абсолютно всичко, което се е натрупало по косама. Говорим най-вече за силиконите, които буквално го запечатват и не позволяват на никаква влага да влезе. Важно е да се запомни, това се прави само веднъж, в самото начало, за да подготвим платното, така да се каже. И тук идва един много важен момент. За последно, чувате добре, за последен път се използва шампуан с сулфати, но, забележете, без силикони. Сулфатите са тези, които ще свършат мръсната работа и ще изтържат всички стари натрупвания. И след този единствен път – край. Казваме с Богом и на сулфатите, и на силиконите. И занапред се ползват само продукти, които не ги съдържат. За вина. И така, косата е нулирана, чиста, готова за новото начало. Преминаваме към същината на нещата. И това не е просто някаква досадна рутина, а по-скоро ритуал. Ритуал, който ще помогне да се разбере и заобича естествената текстура на косата. Целият процес се върти около едно нещо – хидратация. Първо, много нежно почистваме скалпа, но с шампуан без сулфати, разбира се. Втората стъпка е подхранването. Тук не се пести балсам. Нанася се обилно и точно тогава, докато косата е хлъзгава от продукта, я разплитаме. Винаги на мокра коса. И накрая, за да запечатаме всичкото това добро, докато косата е все още вир вода, нанасяме балсам без отмиване. Това заключва влагата вътре в косама. Естествено, грижата не спира до тук. Има и, да кажем, периодична поддръжка. Веднъж на 2 до 4 седмици е супер идея да се направи едно по-дълбоко почистване, за да се махнат евентуални натрупвания от стилизанти. Веднага след това дълбоко подхранваща маска. Малък трик, ако се приложи малко топлина, например с топла кърпа, маската работи в пъти по-добре. И стигаме до забавната част – стилизирането. Продуктите се нанасят с една специална техника, наречена скрънчинг. За нея след секунда. След това с микрофибърна кърпа, а не с обикновена хавлия, много внимателно се попива излишната вода. Хавлените кърпи причиняват фриз. Сушенето става или с дифузер, или просто оставяме косата да изсъхне сама. И за финал идва моментът на магията – разчупването на така нареченият каст, за да се покажат едни меки, но супер оформени кадрици. Добре, какво е това скрънчинг? Нека го изясним. Това е, може би, най-важната техника. Става въпрос за онова нежно мачкане на косата с ръце, отдолу нагоре, от краищата към корените. Точно това движение насърчава кадриците да се свият в естествената си, пружинираща форма. Ами кастът сигурно звучи малко странно. Ако след като сложите гел, косата стане твърда и хрупкава, не се паникьосвайте. Това е всъщност страхотно. Този каст, тази твърда обвивка, пази формата на кадриците, докато съхнат. И щом косата е 100% суха, с леки движения на ръцете, тази обвивка се разчупва и отдолу се разкриват перфектно дефинирани, но същевременно меки и живи кадрици. Супер! Постигнали сме страхотен резултат в деня на измиването. Но как да го запазим? Въпрос за $1 000 000, нали? Сега ще видим как се поддържат кадриците в дните между измиванията. Нощта тя може да бъде истински кошмар за кадриците. Но имаме оръжие срещу това. Първо, копринена калъвка. Тя намалява триенето и заплитането. Второ, прическата ананас. Това е просто един много висок и хлабав кок на върха на главата, който пази кадриците от смачкване. Копринен шал или боне са дори още по-добра защита. И златното правило – никога, ама никога не се ляга с мокра коса.
Ами, на втория, третия ден, трябва ли пак да мием косата? Не, разбира се. Правим така наречения рефреш. И е супер лесно. Напръскваме косата леко с вода, колкото да се навлажни, слагаме мъничко, ама наистина мъничко стилизиращ продукт, с пръсти оформяме някой и друг кичур, който е загубил форма и ако се налага, съвсем леко минаваме с дифузера. И вуала, кадриците са почти като нови. Окей, минахме през всичко, от нулевата стъпка до поддръжката. Но сега идва най-съществената част от цялото това приключение – намирането на личната формула за успех. И това е най-важното, което трябва да се запомни. Този метод не е някакъв строг закон. То е по-скоро рамка, пътеводител. Точно както казва и източника, ключът е в експериментирането. Всяка коса е различна, всяка коса е свят за себе си. Трябва да се опознае, да се види как реагира на различни неща и така, стъпка по стъпка, се намира перфектната лична формула. След като вече основните стъпки са ясни, има всичко необходимо за едно ново начало. И остава само един въпрос, нали? Какво ли ще разкрие косата? Какъв потенциал се крие в нея, когато получи правилната грижа? Време е да се разбере.